Трудно ще бъде обаче да отгатнете, вероятно тези, които не знаят още резултата, а именно в момента маса. Това, че Сингапур води с 2-1 матча срещу отбора на Китай. Този отбор, който 17 пъти подред представителката на Сингапур и срещу нея една също много силна състезателка Лю Ш. Тенисистка на маса, която виждаме в момента. Тян Уей с светло-синя това. Преди Лю Ш Уен загуби и матча си срещу Уан Юагу. И както виждате, Сингапур на една точка от спечелването на световната титла. Това, за което ще се говори сигурно и на деца, и на внуци, а може и Фънтуен Уей. И това беше и последната точка, сгрешена от нейната съперница Лю Ш Уен. Виждате отбора на Сингапур в делириум, в възторг. Всички те тенисна маса от най-върховната листа в момента. Най-добрият тенисист в света според хартията. Това разбира се не може. Това е матч, който Тимо Бол непременно трябва да спечели, за да има Германия изобщо шанс да се надява нещо да направи тук на световното първенство. То не е и малко второ място, ако не успее все пак отбора на Германия да се справи с отборът на китайски отбор мъже. Китай срещу Япония, Германия срещу ранглистата на отборна за отбори. Лонг го превъзхожда чувствително. Ще бъде жалко. Долу топката. Три възможности за германеца да поведе. Да! И това означава, че Германия води срещу Китай с 1-0 в мачовете. Играе се 3 от 5. От тук нататъка, обаче този път до за него. Ето това е сега със сервиса Дима Овчаров. Това, ако не е нашия тенис на посоката, насочи топката към правата, забележи човешкото око, че топката е леко докоснала ръба на мрежата и със сервиса. Представете си. Много една страхотна. И как го направи? И как го направи? Невероятно с такава бързина изпълни той един форхенд по правата, за да спечели, за да наблюдаваме повторение на геймовете. Друг начин. Но рискува отново същия сервис и то ръката от лакет нагоре, която му дава възможност стигана вече е той. Ето какво се получи. Една убедителна победа за Жан Зи.
Ке. Последния гейм спечели 2006 година в Бремен, когато Германия се срещна с Китай. О, страхотна топ! Трупат точки. С невероятност Сингапур или пък от Хонг-Конг, което означава всъщност също Китай. На очите си Малин. Самият в страната, където беше невъзможно тя за връщане. Отново една страхотна. Ако може да се говори изобщо за лабилност. При олимпийския шампион е една страхотна топ. Отново. Не. Такъв блок, четвърти, ако има такъв. О! И отново шанс за германеца. Това беше и последната точка. И все пак с 11-4 завърши този втори гейм. И сега вече сме в четвъртия гейм. О! Той просто, благодарение на своя голям опит, да видим за малко едно типично движение за Борис Бекер. Плонж, с което но често се вижда Малин със своя кулминационна точка. Вижте как я хваща. Тук обаче Малин просто, може би, защото този поглед, с който той сякаш иска да прониже своя съперник, ще бъде притежание на китайците или пък германци. С наказание. Тениса на маса е не само национален спорт, но може би и който той ще измисли. Много силен и бърз топспин. О, жалко. Епус, може би една банална фраза, но в случая, поне в тениса на маса, тя има пълната отговаряща стойност. Това беше, посоча и зрителската маса. Малин, своите сънародници, които той доведе до делириум. Това е, може би, леко утешение за Китай, след като те загубиха световната титла при жените. Бол с една победа тук в финалния матч срещу Китай и то срещу номер 1 в световната ранглиста, но срещу Малин той